Държавата си връща контрола над пристанище Росенец, след като беше решено да се прекрати концесията. Какво се случва обаче след това и ще повлияе ли това на цените на горивата у нас? Ще коментираме сега с енергийният експерт Констанца Рангелова от Център за изследване на демокрацията. Добро утро, госпожо Рангелова. Здравейте. Сега знаем, че държавата взима собствеността над пристанище Росенец. Какво обаче се случва след това? Какво ще се промени сега? Това, което видяхме като новина, която излезе от вчерашното събрание на Министерски съвет, беше, че ще има план за поетапно преминаване към неруски петрол от рафинерията, което е със сигурност стъпка в правилната посока, защото, както много пъти сме коментирали, тази рафинерия няма нужда да преработва руски петрол, за да работи нормално и да няма никакъв ефект върху пазара на горивата у нас. У нас обаче се е създало едно такова усещане, че рафинерията може да работи само с руски петрол. Това някакъв мит ли е, който сме създали у нас? Абсолютно, това е със сигурност мит и не е подкрепен с никакви факти. Включително няма външно експертно мнение, което да е потвърдило тези твърдения, които идват най-вече от самата рафинерия, за която е изгодно да преработва руски петрол, просто защото той увеличава маржата им на печалба. Но и защото е на по-ниски цени, нали така? Точно така, да. И реално цените на горивата, те не се определят на цена себестойност, т.е. колко струва суровия петрол и самата му преработка да се превърне в горива. Това е регионален пазар на горива, който се определя общо взето на стойността на всички горива, които се продават на пазара в съотношение с самото потребление. Така че при един такъв регионален пазар, рафинериите, които могат да намерят по-евтин петрол, всъщност увеличават маржата си. И сега, какви са алтернативите пред рафинерията? След като казваме категорично, че рафинерията може да работи не само с руски петрол, тогава какви са алтернативите? Какво може да използва? Има предостатъчно количества неруски петрол, които са в самия Черноморски регион. Това включва петрол от Казахстан, от Азербайджан. Също така, това са сортове петрол, които дори само 4-5% от наличните количества в региона биха били достатъчни за нуждите на рафинерията. Като изключим тези количества, възможно е да се доставят количества и от Близкия изток, от Северна, от Западна Африка, които, разбира се, ще отнема малко по-дълго време да пристигнат, но оскъпяването от към транспортни разходи всъщност е отново в рамките на 1-2%. И това ще да попитам, като казвате, че оскъпяването ще бъде в рамките на 1-2%, логистиката няма ли да е по-сложна за доставането на петрол от други страни? Става дума за увеличаване на срока, който ще отнеме за кораба да стигне до рафинерията. За самата доставка, да. Точно така, от, да кажем, 5-6 до 10 на дни до 20-30 дни. Но това е абсолютно стандартно за рафинериите на глобално ниво. Става дума за рафинерии, които се намират примерно в Китай и те си доставят петрол от Русия. Така че там вече става дума за кораби, които пътуват повече от месец. И това е съвсем стандартна практика и може да се управлява много лесно чрез правилно планиране на доставките. Колко голям обаче е риска, ако рафинерията спре да работи изобщо? Заради това, да кажем, че не работи с руски петрол. Когато една рафинерия спира работа, това обикновено се прави за планови ремонти. Това се случва веднъж годишно, понякога веднъж на 2 години и обикновено отнема около 2 месеца да се спре рафинерията, да се направят всичките ремонти и тя да се пусне отново. Т.е. това е един доста бавен процес. Но един преглед на наличните количества в складове, както на суров петрол, така и на горива, показват, че ние със сигурност можем поне едни 2 месеца, 2 месеца и половина, да имаме абсолютното спокойствие, че това няма да наруши по никакъв начин доставките, дори да не внасяме нищо. От друга гледна точка, България може изцяло да започне да внася горива без абсолютно никакъв проблем, включително през Росенец. Стига да има достъп до самата инфраструктура, която обаче е под монополния контрол на Лукойл. Така обаче няма ли да ни струва по-скъпо, ако внасяме изцяло, ако внасяме от други страни? Да, както казах, това е регионален пазар, което означава, че обикновено цената варира доста малко между отделните държави в самия регион. Става дума за разликата, обикновено става дума за транспортни разходи, т.е. България като износител. Обикновено цената е малко по-ниска, защото цената се определя от това да доставиш до регионалния пазар, минус транспортните разходи, за да може да е еквивалент на цената и да не се наводни нито единия, нито другия пазар.
Сега, след като направи проверка на място за прехвърлянето изобщо на пристанище Росенец собствеността към държавата, транспортният министър Георги Гвоздейков увери, че няма да има промяна в цените на горивата след спирането на тази концесия, след като Росенец преминава към държавата. Наистина ли няма да има промяна в цените на горивата? Защото пък и тук в нашото студио говорихме за това, че към момента имаме тенденция на покачване на цените на горивата и това на какво се дължи. Много е трудно да обещаваме, че промяна в цените на горивата няма да има, най-вече защото това е, както казах, регионален пазар, който правителството на една държава със сигурност не може да контролира. Това, което можем да кажем, е, че оскъпяването на суровината по какъвто и да е начин, дали заради логистика, дали защото алтернативният сорт петрол няма да има този огромен дискаунт, който има руския, това само по себе си не влияе по някакъв значителен начин на крайната цена на продуктите на пазара. Така че това със сигурност е така, но това, което наблюдаваме като цялостна европейска тенденция през последните седмици, е едно значително увеличение на цените на едро, на дизел и на бензин, което влияе на, като повишаващ фактор не само в България, но и в други страни в цяла Европа. И това е нещо, което се дължи най-вече на сезонни фактори, като това, че през лятото потреблението е по-голямо и това, че самата суровина стана по-скъпа, което всъщност бута нагоре и целия пазар на регионално ниво. Това, което наблюдаваме в момента обаче е, че в Китай имаме все повече и повече сигнали за рецесия, което обикновено дава сигнал на пазара, че има някакъв проблем и това всъщност ще държи цените така в един по-разумен диапазон и даже може да очакваме някакво малко покачване, малко понижаване, ако продължават тези притеснителни сигнали от Китай да бъдат на лице. Тоест, тенденцията не е по-скоро към повишаване на цените на горивата, въпреки че в момента имаме такова плавно увеличение, а по-скоро към дори занижаване на цените. Това е в малко по-дългосрочен план. Става дума за есента и зимата. През лятото е нормално цените да са по-високи. Това, както казах, е сезонен фактор, защото потреблението е по-високо в цяла Европа. Хората все пак доста пътуват през лятото. А пък заради жегите, рафинериите, особено последните седмици, не могат да оперират на пълен капацитет заради точно тези неблагоприятни условия. Сега това, което знаем, е, че всъщност след прекратяването на концесията се оказва, че ние няма да дължим някаква неустойка на Лукойл. Наистина ли е така? Това вече е въпрос на държавата да се изясни с Лукойл. Със сигурност ще има някакво действие от страна на Лукойл да се иска някакви обезщетения. Въпросът е вече легален, не толкова пазарен. И от тук нататък ние всъщност имаме алтернативи, с които да заместим руският петрол, но имаше ли ефект от тази дерогация, която бяхме издействали? Абсолютно нямаше. Както казах, тази дерогация не влияе по никакъв начин на цените на горивата в България. Нито сме видяли някакво значително повишаване на данъците, които рафинерията плаща в държавния бюджет. Така че от тази гледна точка ефектът, ако е имал такъв, е бил по-скоро за това да поддържа маржите на рафинерията по-високи. То не за самата рафинерия като актив в България, защото тя работи на ишлеме, т.е. получава, така да се каже, фиксирана печалба на базата на какво количество петрол ще преработи. Тази разлика, която е между суровия петрол и продуктите, всъщност отива в руския филиал, така да се каже, и търговеца, който всъщност купува и препродава. Като заговорихме за това, какви са печалбите на Лукойл, какво стана обаче с средствата, за които беше гласувано, че Лукойл трябва да превежда всеки месец 70% от разликата в цените на суровия петрол? Какво се случи там с тези средства? Ами тези средства, доколкото в публичното пространство има някаква информация, не са били превеждани и със сигурност е много трудно да бъдат управлявани поради факта именно, че по-голямата част от голямата печалба на Лукойл от купуването на евтин суров петрол и продаването на доста по-скъпи горива всъщност отива в или швейцарски, или офис в Обединените арабски емирства, в зависимост къде се базира търговец. А това, че Лукойл трябваше
искаше да изнесе цялата си дейност тук в България. Има ли някакъв ефект от това нещо или всъщност остана просто така на думи, че се изнася цялата дейност на 100% тук в България и в крайна сметка нямаме никакви позитиви? Ами, големият проблем е именно в това, че когато става дума за една такава голяма мултинационална компания, от гледна точка на това, че Лукойл има присъствие в най-различни държави по света, е много лесно да се прехвърлят печалби от един филиал на друг, от едно дружество на друго и по този начин те да бъдат прикривани или просто пренасочвани към друго място. Сега, това, че пристанище Росенец става държавна собственост, ще осигурява ли, ще гарантира ли по-голям контрол? Със сигурност контролът ще от страна на държавата ще е по-голям. Тук идва въпросът и за достъп до инфраструктурата, т.е. много е важно тази инфраструктура да може да бъде използвана от не само Лукойл, но и алтернативни доставчици, които да могат да внасят особено продукти. Когато те използват такива пристанището, за да доставят такива алтернативни продукти, какво ще се случва? Те ще заплащат някакви такси, нали така? Точно така, да. Но ще им бъде предоставен достъп и тези такси ще бъдат еднакви за всички. Тоест няма да има някакво разделение в крайна сметка. Точно, защото именно преди няколко месеца излязоха две решения на Комисията за защита на конкуренцията, като те показаха точно това, че Лукойл има монопол върху инфраструктурата и това им дава точно позицията да бъдат безалтернативен доставчик, така да се каже. Така че всяко решение, което се опитва да премахне този монопол, всъщност ще помогне да се повиши конкуренцията и вече да има реален избор на доставки и това ще натисне цената надолу. Контрабандата може ли така да се засича сега, след като казваме, че преминавайки собствеността към държавата, ще има по-засилен контрол съответно, ще може да се проследява кой оперира на пристанището, но всъщност ще може ли да се засече контрабандата? Ако има такава контрабанда, ще бъде по-лесно да бъде засечена, да. Защо това се получава сега, след като минаваме към държавна собственост? Защото присъствието на контролни органи и начина по който се контролира ще бъде много по-директно, зависимо от това какво реши държавата да въведе като мерки. Сега, на фона на санкциите, на фона на войната в Украина, имаше заплахи от Русия, че ще се намалят доставките на суров петрол, на петрол изобщо в отговора на западните санкции. Как ще се отрази всичко това на пазара? На глобално ниво, вероятно, ще упражни някакъв натиск нагоре на цената. Тоест, всякакви такива сигнали, дори да не бъдат изпълнени като заплаха, дори само да имаме изказване, че това може да се случи, влияе на цените на петрола, да кажем, на ниво ден-седмица, защото търговците се опитват да включат този риск в цената предварително. Това до каква степен Русия всъщност би го направила е доста спорно, именно защото те имат нужда от тези приходи и защото тяхното производство на петрол би пострадало, ако намалят за по-дълъг период от време износа, защото те нямат достатъчно инфраструктура, на която да складират този петрол. Така че в един момент със сигурност ще трябва да започнат да изнасят, защото те имат ограничения първо колко от този петрол могат да рафинират в домашните си рафинерии, колко могат да го складират и вече в един момент този натиск ще се отрази в по-голям износ, защото в един момент вече ще трябва или да спрат производството, или да започнат да изнасят повече. Тогава, всъщност, това са само заплахи от страна на Русия, така ли? Тези заплахи влияят ли всъщност на пазара? Те влияят до известна степен, да, но един от най-основните фактори, които буквално на дневна база движи пазара, е именно въпросът дали Китай ще изпадне в рецесия, защото на глобално ниво това е най-големият консуматор на петрол, включително и един от най-големите консуматори в момента на руски петрол, заедно с Индия. Така че Китай... Русия може ли да се лиши от този си консуматор на руски петрол? Със сигурност не, защото Индия и Китай са единствените две държави, които могат да си позволят да абсорбират тези огромни количества, на които Русия трябваше да им намери алтернативен дом, след като Европа, с изключение на няколко държави като България, спря да купува този руски петрол. И именно това е фактора, който определя по-ниската цена на руския петрол, защото той трябва да стигне по-далече и да стане по-атрактивен именно за държави като Китай и Индия, за да могат да го купуват и да намери някъде
излъз, така да се каже. След тези действия, които предприехме, става ли България наистина по-независима от Русия с това, че няма да имаме руски петрол? Принципно въпрос на разумна държавна политика, именно диверсификацията. И особено за държави, които са нетовносители на суров петрол. Примерно Китай със сигурност има държавна политика, която казва, че не трябва да зависят изцяло от един единствен доставчик. Т.е. те купуват петрол както от Русия, така и от Саудитска Арабия, от Ирак и така нататък. Така че нито един от тези доставчици да няма някакъв значителен дял и да не може по някакъв начин да ги шантажира. Така че това със сигурност би дало на България една много по-силна позиция от геополитическа гледна точка. Това обаче, че през годините ние сме имали наистина само един доставчик и сме зависели само от руския петрол, глобално как се е отразило на страната ни, изобщо на пазара на горивата? Интересно е да се каже, че всъщност през последните години руския петрол не е бил единственото нещо, което сме преработвали. Всъщност 2021 година... Да, защото оставаме с такова впечатление. Да, всъщност България е внасяла петрол през последните десетина години от държави като Саудитска Арабия, през Египет, също така от държави като Нова Гвинея и така нататък. Така че със сигурност има прецедент на това да сме внасяли, включително ноември и декември 2021 година, само половината от петрола в рафинерията беше руски, останалите 50% бяха покривани именно от други алтернативни източници. Точно за да се постигне и тази независимост, нали така? И не само. Всяка рафинерия на глобално ниво обикновено диверсифицира източниците си на суров петрол, за да максимизира маржата си, защото в зависимост от тенденциите на пазара, някои сортове петрол поевтиняват спрямо глобалното ниво, други са по-скъпи, едни дават повече продукти от един вид, други не. Така че на тази база обикновено се случва една оптимизация, която на месечно ниво рафинериите решават какъв тип петрол да купуват повече и какъв по-малко. Така че това е една нормален начин на работа. А по отношение на качеството на петрола, има ли някакви разлики? Защото сега може сигурно да направим такова сравнение между качеството на руския петрол, mm-hmm. който до сега сме получавали, и качеството на петрола, който може да получаваме от други държави, както вие казахте, от Саудитска Арабия или от някое друго място. От гледна точка на качеството, сортовете петрол се отличават по два основни фактора. Едното е колко е тежък, т.е. колко от молекулите в този петрол са мазутни и колко от тях при проста дестилация биха били молекули за бензин и дизел. Това колко е тежък петрола определя колко дълбоко трябва да рафинира, колко трябва дълбоко да го преработва рафинерията. Тоест тя трябва да има допълнителни инсталации, които да й позволяват тези мазутни молекули да ги разбиват и да ги превръщат в, да кажем, дизелови или бензинови. Другият фактор е количеството сяра, която трябва да бъде очиствана, за да може горивата да отговарят на изискванията. В България става дума за Евро 5 и Евро 6. От гледна точка на тези два фактора, руския петрол е средно тежък, т.е. има и много по-тежки, каквито са примерно венецуелския, но е много сходен с сортове петрол, които се произвеждат именно в Близкия изток, като Саудитска Арабия и Ирак. От гледна точка на сяра, той е високосернист. Така че може да се каже, че има много по-добро качество суров петрол, например азерския или казахстанския, които са по-леки, имат по-малко количество сяра. Но рафинерията обикновено би купувала по-тежките и по-сернистите, именно защото те обикновено се търгуват на по-ниска цена от по-качествените, които са по-леки и с по-малко сяра. Но съответно не бива да изпитваме някакви притеснения по отношение на качеството на петрола, който се получаваме от другите страни. Със сигурност. Още нещо, което ми се иска да документираме. Потокът на руски петрол, имаше такава информация по море, спада до най-ниското си ниво от януари месец насам, след голямото забавяне, което беше свързано с Черноморското пристанище Новоросийск. Всъщност, как се отразява това и как повлиява? Това най-вероятно е нещо временно, като обикновено, когато има проблеми с някое пристанище, което неимоверно се случва много често, обикновено тези количества се натрупват временно или на корабите, или в някакви временни складове на самото пристанище
и след това вече като се отпуши този проблем, започва малко по-голям износ. Русия би могла да намали износа си, именно ако започне да преработва повече петрол в своите си рафинерии, което пък означава, че те ще изнасят повече продукти. И друго нещо важно относно износа на руски петрол, за това, че забелязваме, че има и такава информация, че намалява към Азия доставките на руски петрол. Това свързано ли е с това, че намалява доставките към Европа? Намаляването на доставките към Азия биха могли да се обяснят или с планови ремонти в някои азиатски рафинерии. Обикновено това се случва около есента, т.е. е възможно рафинериите, които планират планови ремонти през есента, да са намалили в момента частично покупките си на суров петрол. Другия фактор е именно знаците, че евентуално Китай може би ще изпадне в рецесия. Те всъщност през летните месеци натрупаха изключително голямо количество запаси в нещо труда на милиарди барели петрол, които бяха в различни складови бази в Китай. И всъщност през последните месеци те започнаха да взимат от тези складови бази, защото цената на петрол е по-висока и за тях по-евтино да взимат от складовите си наличности. Така че това е друг фактор, който може да обясни това. Добре, благодаря ви, госпожо Рангелова, за този разговор.